Здравейте, търсещи! Казвам се Поля Токова и обожавам числата. Техен плен съм официално от 8-ми клас, когато постъпих в математическа гимназия. Познахте, занимавам се с нумерология и използвам числата да търся скритите истини. Те говорят много. Говорят за миналото ни, говорят за семейството и рода ни, за връзките ни, за децата ни, за професионалния ни път, за бъдещето ни. Показват ни задачите и програмите. Искаме ли да вървим красиво и с лекота напред? Трябва да знаем кои сме наистина и какво трябва да постигнем. Правя този канал, за да могат повече хора да се запознаят с магията на числата и подкрепени от познанието да отворят собственото си съзнание и сърце. За тези, които ме познават, радвам се, че имаме още един канал за връзка и общуване. И понасям моето добре дошли за тези, които сега се запознаваме. Ще оценя подкрепата на всеки, който коментира и дава своите идеи за развитието на канала, както индивидуалния ви отклик, да поставите един лайк, да се абонирате и да споделите в социалните мрежи, за да може повече и повече хора да се включат в нашата